направили реконстракция. Вие ги сме да направим нищо. Голяма сила. Бате, кто голяма сила. Никто не ведет. Давай. Пока капелка, готовее. Капец, как чего-то. Что машина, да? То наистина са не вижда нищо. Не вижда са. Гледайте колко вода има. Това си майка. Аз къде се напутах? Пускай. Това пускам, това приятел пробите. Климатика пуска. Не ми се продължава така ти кажа. Да, завръща. Това се връща. Как не мога да съм отзад къдва нещо. Човек гледате колите отпират праговете. Колко много вода има. Дима майката, гледай. Леко! Това е Дима! Ще ме култа мама така! Да, ама знам къде си. То по центъра, гледай човек. Но се кара, че гледам вода. Гледай вода до бродилите. Еба, поднася, май. Поднася, ако ще остра, гледай. Еба. Каража ми, някакъв вода не е. Някакъв му... Ще напомня хората, ма за тия човек. Гледай. Гледай, човек. Еба, тук нека гледай. Тук има дупка, знаеш, мини отляво. Ти сигурно пира додолу. Я по всеки матика, че не са не вида. Аз съм пуснал тук на джама. Тук толкова си види. Да, прави се. Напълни ората, мазите, ей. Час може да прибера. Тук има пълно внимание. Там лучше беги поставка на бегове. Тук най-много на бег поставка, защото не мисля. Всеки се върга тук бег поставка. Ще кажа ги блокирам шофьора на трето място. Мазунаки сега ще оставят тук. Да, ще може да провериш, да? Ще се мъча. Айде, аз да мъча да се прибирам. Айде го шофьора, не караш. Вечера на Facebook Live. Айде, Мазакис. Чао.